Здравейте отново, скъпи приятели! Поглеждам към един въпрос, който е изпратил Желязко Гогов, много актуален, свързан с Брекзит и с това какво ще се случи в Формула 1, която е много пряко свързана с Великобритания след излизането на страната от Европейската общност и при евентуален фалит дори на самата Великобритания. Наистина е много сложна ситуацията за всички екипи във Формула 1 или поне за 90% от екипите във Формула 1, които са базирани във Великобритания, пък и немалка част от останалите, като Заубер, например, които са в Швейцария, са с немалък брой британци в състава си. Как точно ще се развие ситуацията? Наистина в момента никой не би могъл да каже по отношение на наемането на персонал от една страна и от друга страна, което е може би по-сложния, по-важния, по-трудния за намиране на отговор въпрос в момента е как точно ще се транспортират детайли, произведени в Великобритания, ако примерно няма търговско споразумение, ако трябва да се налагат някакви мита, ако изобщо всичко трябва да се проверява веднага, когато излезе от заводите и тръгне в някаква посока да се транспортира по света. Само ще ви кажа, че в Макларен работят хора от 23 националности. Да, една най-малка част от тях дори не са от Европейската общност. Нали? Те са със съвсем различен статут. Вероятно всичко това бързо ще се урегулира, но при всички случаи ще има доста затруднения в логистиката, в вадането отново на визи, на паспорти. Изобщо ще бъде едно допълнително утежнение за работата на всеки един от отборите. Един Брекзит, и то без делка. Просто каквото и да си говорим, това специално за Формула 1, за целия моторспорт, според мен, който е базиран в Великобритания, съвсем не е добра новина и те затова и я посрещнах още тогава, когато се гласуваше Брекзит, референдума през 2016 година. Всички бяха много шокирани и много не им се вярваше дори, че по подобен начин могат да се развият събитията, но ще видим. При всички случаи всички се готвят за много по-тежък сезон в логистичен план и си мисля, че ще бъдат намерени, сигурно ще бъдат намерени варианти, при които хората да си останат на работните места. И вече едно допълнително обаче утежняване, например на цялата администрация, която ще трябва да подава молби за това, че конкретните експерти трябва да останат на местата си, да получат работни визи и така нататък. Просто това е едно допълнително натоварване, допълнителни разходи, които не мисля, че някой ще бъде особено щастлив. Що се отнася до фалит на Великобритания, това мисля, че изобщо не, няма как да се случи и така нататък. Мисля си, че просто както всички в Великобритания, както всички на острова и формулата ще трябва да преминат през един, може би, доста неприятен, доста тежък период, но след това, тъй или иначе, нещата ще се олегорират. Мисля си, че и някои такива супер черни прогнози също са крайни. Ще бъде намерен начин, по който да продължи да работи цялата икономика, целият бизнес, защото в крайна сметка те са най-заинтересовани от това да запазят тези позиции. Да видим, просто ще бъде интересно и от тази гледна точка. Дори самото, как да кажа, прибиране от Австралия, след това отиването вече края на май в Китай и всички останали състезания, как точно ще се развият нещата. След това пътуването за Испания, първото европейско състезание, как ще стане с камионите. Французите се готвят за някакви страшни задръствания, някакви чудеса по Ла-Манша и така нататък. Така че предстоят интересни събития и в този план. Благодаря за въпроса. На Желязко ще бъдем отново заедно съвсем скоро.